Не бой се, аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв. И ето, живея до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. Исус Христос от Назарет. През 1992 година корейска американка на име Чуд Томас става новородена християнка. Това, което прави тази история уникална е, че 2 години след нейното обръщение, Чу била посетена от Исус Христос от Назарет. Няколко пъти след това е било показано небето и 2 пъти ада. Чу Томас е написала книга за нейните преживявания. Книгата се казва «Небето е съвсем реално» и е публикувано през октомври 2003 година. Година след нейното публикуване тя става международен бестселър. Също така е първата в класацията на 10 християнски харизматични книги в Щатите. Как се случва така, че една обикновена домакиня с ограничен английски език не само да публикува книга, но само година след излизането и книгата да се превърне в международен бестселър? Или, вероятно, по-важният въпрос е, защо са необходими такъв род откровения? Небето е съвсем реално и историята на Чуд Томас. Небесни Отче, благодаря Ти, че ми позволи да свидетелствам. Алилуя! Аз станах християнка 1992 и буквално се влюбих в Исус, след като няколко пъти отидох на църква. Исках да му предам всяка област от себе си до края на моя живот. Искам набързо да ви разкажа за книгата, наречена «Небето е съвсем реално». Самият Господ Исус ме отведе на небето няколко пъти. 17 пъти с моето преобразено тяло. Изглеждах така, както когато бях 15-16 годишна. Преди това, Той подготвяше всичко, стъпка по стъпка. 1994 Той помаза цялото ми тяло със свят огън. След около месец, Той ми се изяви с реалното си присъствие в църква по време на поклонението. Тогава, 1995, по време на неделната великденска служба, Той ме помаза с треперещо тяло. И от тогава моето тяло се движи напред и назад в църква по време на молитвата. Моето тяло и сега се движи напред и назад. И ако не правя това, моят стомах силно се свива. И аз се чувствам така, сякаш ще експлодирам. Ето за това се движа така. Така че, моля ви, не си мислете, че нещо не е наред с тялото ми. Това е Святия Дух, който го прави. Защото аз говоря за Исус. След това, Той ме кръсти със Святия Дух, с нови езици, небесни песни и свят смях. Аз бях толкова помазана. За 3 часа стоях на пода. Не можех да стана, защото беше толкова силно. Няколко месеца по-късно, пастор Лари Рандолф ми пророкува. Той каза, че Бог иска да ме използва по много специален начин. Цялото Негово пророчество се изпълни даже много повече. Януари 1996 Господ Исус ме посети с Неговото реално присъствие. Той ме посети 10 пъти, за да ми каже
как ще ме използва и всичките неща, Неговите планове, както е в книгата. Но Той не ми каза, че ще ме заведе на небето. След 10 пъти, февруари 1996, Той започна да ме взима на небето с моето преобразено тяло, както е и духовното ми тяло. Всеки път, преди да ме отведе на небето, Той ме завеждаше на брега, един земен бряг. Първият път, преди да ме отведе на небето, Той ме заведе от едната страна на брега и ми показа малка водна маса, кристално чиста вода. След това ми показа огромен лъскав тунел и след това ме отведе на небето. След минаването през тунела Чу пише: Господ и аз вървяхме по път, който слизаше надолу от върха на хълм. Достигнахме огромна бяла порта, която беше пред грамадна бяла сграда. Минахме през портата и се отправихме към бялата сграда. Влязохме и вървяхме по дълъг коридор, който водеше към просторна зала, в която влязохме. Когато погледнах надолу, за първи път осъзнах, че нося различна дреха от тази, която имах на брега, и можех да почувствам нещо тежко на главата си. Протегнах се и открих красива корона, сложена на главата ми, без дори да разбера това. Тогава погледнах директно към Господ. Той стоеше на трон, имаше мантия и златна корона. И други имаше с мен, коленичили на пода и легнали по лице пред него. Стените на стаята бяха направени от големи лъскави камъни, които блестяха. Многоцветни камъчета придаваха ефект, който правеше стаята уютна и хубава, но също така и таинствена. Тогава толкова бързо, както когато бях транспортиран нагоре на планината и пред бялата сграда, аз се намерих отново на брега. Първият път Той ми показа само тронната зала. След това слезахме от небето и седнахме на пясъка, на земния бряг. Тогава Той започна да говори. Ние току-що бяхме в Небесното царство. Единствените, които ще отидат там, са покорните и чистите по сърце. Каза още: проповядването на Евангелието е много важно. Той изчака за известно време и каза: тези, които не дават десятък, са непокорни християни. Това беше и последната дума, която Той каза през това първо пътуване. Чу посещава небето още 16 пъти. За всяка от тези посещения тя пише: с моето преобразено тяло вървях с Господ по брега и след това отивахме на небето. Минавахме през бисерните врати и влизахме в бялата сграда да си сменим дрехите. След като се преобличахме, тръгвахме по Златния мост. Всичко беше толкова истинско за мен. Всеки вярващ, сигурна съм, ще мине през същата процедура, когато той или тя дойде в небето. Той ме взе на небето още 16 пъти. Всеки път, когато ме отвеждаше, Той ми показваше различни неща. А когато ми разкриваше специални неща, винаги казваше това: аз приготвих това за моите деца. Аз знам какво те харесват. Когато ми показа брега, каза: ти виждаш, дъще, колко прекрасен е този бряг. Знам, моите деца ще харесат този бряг. След това, когато ме заведе за риба, каза: знам, моите деца обичат да ходят за риба. Ето за това аз приготвих толкова много неща, които те харесват. Осъзнах, че на небето е 1000 пъти по-красиво, отколкото на земята. Там има много неща, както на земята. Пътища, сгради, дървета, храсти, скали, цветя, неравни места извън царството. Толкова много неща има там, но те са 1000 пъти по-красиви от земните. Много красиви. Красотата на небето е неописуема. И аз дори не мога да опиша
колко е хубаво там. Извънредно красиво. Аз осъзнах колко много Исус обича всеки един от нас. Начинът, по който ми говореше и казваше: виждаш ли колко много обичам децата си? Аз направих всичките тези неща за моите деца. Точно за това Той ме отведе там, за да ми покаже какво е приготвил за Неговите деца. Така че нека всички и всеки да знае, че небето е готово за нас. Той иска преди да дойде всички християни да знаят тези неща и да се вълнуват да отидат там. Ето за това аз вярвам, че Той ми показа тези неща. Той не ми показа всичко напълно. Показа ми само някои неща. Казваше малко думи, нужните думи. Показваше ми какъв любящ Бог е. Славя Те, Господи! Освен преживяването на небето, не чуя е показан също и 2 пъти ада. Затова тя пише: аз можех да видя дим и тъмен пушек, който се издигаше от дълбока яма. То беше като кратер на вулкан и вътре видях плашещи пламъци и множество хора, които крещяха и стениха в агония, която само тези, които истински горяха, знаеха. Хората бяха голи, без коса и стояха близо един до друг, движейки се като червии, а огънят изгаряше телата им. Нямаше изход за тези, които бяха пленени в ямата. Стените й бяха твърди високи, за да ги изкачат, и горящи огнени въглени имаше наоколо по краищата й. Въпреки че Господ не ми каза това, аз знаех, че стоя на ръба на ада. В небето, каквото и да ми покажеше, беше толкова вълнуващо и величествено. Но следващото, което ми показа, беше ада. Той ме заведе в ада. Първото нещо, което видях, беше само огън. Това беше дълбока, тъмна и бездънна яма. Хората бяха голи и без коси. Нямаха коса, нямаха никакви дрехи и всички бяха голи. Те стояха толкова близко един до друг и сякаш се бутаха, защото искаха да избягат от огъня. И всеки път, когато се придвижваха, огънят ги последваше напред и назад, напред и назад. Цялото място беше в огън. Тези хора стояха толкова близко един до друг. Те изглеждаха толкова измъчени и тъжни. А аз не можех да им помогна, плачейки за тях. Той ме заведе там втори път и аз видях същите хора отново. Чух гласове и погледнах в тази посока. Толкова много ориенталци имаше там. Една жена ми казваше и махаше: много горещо, много горещо. Аз се погледнах и очите ни се срещнаха. Това беше моята майка. Когато осъзнах, че това беше моята майка, сърцето ми примря и започнах да плача. Никога до тогава не бях изпитвала такава болка. Толкова силна болка, огромна болка, и не знаех какво да направя. Тя продължаваше да казва горещо, горещо и да ми маха. Начинът, по който я видях, тя искаше да отида долу при нея и да й помогна. Тогава видях и други хора. Там беше и моят татко, моята втора майка, моят млад племенник, който почина много малък, и 2 приятели, които познавах. О, това беше толкова болезнен спомен. И аз продължавах да плача и плача и плача. Тогава Господ Исус ми каза: дъще,
Аз имам основателна причина да ти покажа това. Мен ме боли дори повече от теб. Отговорих му. Господи, моята майка, тя умря много млада. Тя беше много болна дълго време. Аз не мисля, че тя беше лош човек. Той отвърна. Няма значение колко са добри хората. Който не ме познава, това е единственото място, където отива. Но в сърцето си казах, защо ми показваш това? За да ме не раниш ли? Мислих така, но никога не можех да му се разгневя. Не можех да видя лицето му, но мога да кажа, че той плачеше с мен. Аз чувствах това. Той изглеждаше толкова тъжен. Тогава докосна главата ми, взе ръката ми и ние излязохме оттам. Плачех през цялото време, докато вървяхме. В книгата обяснявам това с много подробности. В следващото посещение той ми показа друго тъжно нещо. Това бяха абортираните бебета. Той ме заведе до едно място като огромна постройка. Изглеждаше като склад. Когато влязохме в него, всичко, което можех да видя, бяха само бебета. Мънички, дребнички, голички бебенца. Те лежаха едно до друго. Тогава започнах да плача. Господи, защо има толкова много бебета? Той отговори. Това са абортирани бебета. Аз попитах, а какво ще правиш с тях? Той каза, ако техните майки се спасят и дойдат в небето, те ще си имат отново бебето. По време на 17-то и пътуване до небето, Господ казва на Чу, че това ще бъде последното пътуване до там. Затова тя пише, тези негови думи дълбоко ме смутиха. Моето сърце всъщност ме болеше, поради любовта ми към него. Той се изправи и аз знаех, че е време да тръгваме. Продължавах да плача, но сърцето ми беше успокоено от знанието, че аз ще бъда с Господа за винаги и че Той винаги ще бъде с мен на земята. В стаята за преобличане един Господен ангел ме прегърна. Толкова е вълнуващо да бъдеш на място, където постоянно има толкова много любов, съчувствие и разбиране. Докато си сменях облеклото, разбрах, че Авраам и ангелът знаеха, че това ми е последното пътуване до небето. Докато излезах от съблекалнята, ангелът ме прегърна още веднъж. Този ангел имаше руса коса, красиво падащи бели дрехи и лице, което беше нежно и топло. Ангелът ми се усмихна, докато вървях към Господа. Когато Исус ме взе на небето 17-тият път, Той ми показа облаци и това беше краят на моето посещение в небето. Господ Исус ми каза, това е последният път, когато си тук. Аз няма да те водя тук повече, докато не дойде последният ден. Аз чувствах, сякаш знаех, че това беше последния път. Започнах да плача, защото не исках да се тръгвам. Държах се за ръката му и казах, Господи, моля те, нека да не си тръгвам. Не искам да си тръгвам. Искам да идвам тук отново и отново. Това беше много тъжно за мен, че не можех да ходя повече там, защото всеки път, когато отивах с него на небето, аз виждах и някои тъжни неща, но радостта, мира, които никога не мога да обясня, никога не мога да обясня радостта и мира, които имах с него. Въпреки, че бях тъжна, все пак имах радостта и мира и толкова много любов. Аз плаках много дни за това.
Библията говори за деня, в който Господ Исус ще дойде отново за Неговата църква. В 1 Солунци 4, 16 и 17 четем: защото самият Господ ще дойде от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христа ще възкръснат първи, и след това ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците да срещнем Господ във въздуха и така ще бъдем с Господа завинаги. Това е известно като грабването. След това, няколко седмици по-късно, Господ Исус ме заведе на брега с Неговото и моето духовно тяло. Ние седнахме на обичайното си място и поговорихме малко. Той каза: ще ти покажа нещо. В минутата, която той ми каза, аз имах гласът видение. Всеки път, когато ми показваше нещо важно, имам специален глас видение, който идва в моето вътрешно тяло, моят стомах. Той беше толкова силен и този глас видение отне много дълго време. Тогава чух глъчка, много силна врява. Чувствах, че целият свят се сгромолясваше. Толкова силни, ужасяващи звуци. Тогава погледнах, целият въздух беше бял. Хора с бели дрехи летяха навсякъде, изкачаха, изстрелваха се, изчезваха, изкачаха, изпълващи въздуха. Всичко беше пълно с хора. Разбрах, че това беше грабването. Смеех се, плачех, виках, толкова развълнувана. Тогава видях моята внучка. Тя е само на 10 месеца и няма коса. Изведнъж тя изхвъркна от прозореца на стаята. Беше с бяла дреха и коса, достигаща до раменете. Можете да си представите колко бях развълнувана. В следващата минута видях другата ми внучка. Тя беше само на 4 месеца и също няма коса. Тя също изхвъркна от прозореца и стана като другите, с бяла роба и косата й достигаше до раменете. Аз пищях, плачех, смеех се. Бях развълнувана толкова много. Никога не съм се вълнувала толкова много преди. Толкова бях възбудена, че цялата къща можеше да чуе това. Добре, че мъжът ми не си беше вкъщи. Ако си беше, наистина щеше да помисли, че ми се случва нещо нередно. След това Бог ми показа друга картина. Това беше много тъжна гледка. Беше ужасяващо. Библията също говори за времето на голямата скръб, много скоро след грабването. В Матей 24, 21 и 22 Исус казва: след това ще има и голяма скръб, не бивало от началото на света до сега. И каквато ни ще има, ако не се съкратяха тези дни, никой не би оцелял. Но заради избраните тези дни ще се съкратят. Това е известно като голямата скръб. След това Господ Исус ми показа друго видение. Това бяха хората, които бяха оставени. Вярвам, че между тях имаше и много християни, защото те бягаха наоколо. Ако не бяха християни, нямаше да бягат, нали? Имаше полиция навсякъде. Хора имаше навсякъде. Те бягаха оплашени, с паникьосани лица, отиващи в колите си, в лодките си, бягащи в планините. Наистина не знаеха къде да отидат. Все едно бяха преследвани от нещо, чудовище или нещо такова. Беше толкова ужасяваща, плашеща, ужасна картина.
След това Господ Исус ми каза, че това, което виждам сега, е нищо в сравнение с това, което ще бъде в онези дни. Той ми каза, всички мои хора са взети. Сатана ще управлява този свят. И той иска всеки да приеме неговия знак. 666. Всеки, който откаже да го приеме, ще бъде обезглавен. Така че всеки, който не желае да приеме числото на звяра 666, ще предаде сърцето си на Исус и ще бъде с Него завинаги. Откровение 24. А тези, които приемат знака на звяра 666, ще бъдат хвърлени в огненото езеро завинаги. Там ще горят ден и нощ без почивка. Откровение 14:11. Всеки трябва да знае тези неща. Помнете, по-добре да бъдете обезглавени. Няма лесен път. Хората ще бъдат преследвани много преди да бъдат обезглавени, защото Сатана няма да им позволи лесно да се предадат. Който слуша това послание, моля те, ако нямаш близко общение с нашия Господ Исус Христос, моля те, направи нещо за своето спасение. Също, ако ти си оставен, без значение какво ще ти струва, никога не приемай числото на звяра 666. По-добре да пострадаш малко, отколкото да страдаш в ада завинаги в горящи огън. И моля ви, приемете на сериозно това, което ви казвам. Книгата Небето е съвсем реално, по-настоящем е преведена на много езици и е разпространена по целия свят. Има и също MP3 версия, която може да се изтегли онлайн. Книгата е чудесна и е международен бестселър. Господ използва доктор Йонги Чо за тази книга, да я приведе. Отнемо около 2 месеца, като обикновено се превежда за 6-7 месеца. В деня, когато се отпечата, тя взриви Корея и стана номер 1 от най-продаваните книги там. Всемогъщият Бог използва доктор Йонги Чо по такъв чудесен начин. Той има почти около 800 000 членове в неговата църква. Бог го използва за книгата. Той го избра за тази книга. Хваля те, Господи! Това е книга на нашия Господ Исус, книга за последното време. Той желае всички християни да я прочитат и да свидетелстват и на другите. Много хора ще купят една книга, няколко книги, хиляди книги и ще кажат, това е най-доброто свидетелство до Библията. Аз получавам толкова много имейли, че дори нямам време за себе си. Особено когато получа имейл от деца 12 или 13 годишни, те ми казват, че са толкова влюбени в книгата. Те обичат Исус. Те наричат това Исусовата книга, защото са преобразени чрез нея. Някои от тях казват, аз искам да напусна училище и да върша Господните дела. Казвам им, не напускай училище. Ти трябва да учиш. Бог иска да имаш образование. Това е, което им казвам. Каквото и да правиш, служи Бог на първо място.
Когато им отговоря на имейлите, те са толкова щастливи. Знаете ли, хиляди животи са променени от тази книга, защото това е книгата на Исус. Той изпълни всичките си обещания за книгата от началото до края. Той ми каза, че ще се погрижи за всичко, от началото до края. Аз му казвах, притеснявам се за много неща, а той ми отговаряше, защо се безпокоиш? Това е моята книга, аз ще се погрижа за нея. Всеки път той ме успокояваше с това. Той беше в началото и той се погрижи за всичко. Всички, които четат книгата, знаят, че това е книга на Исус и наистина той се е погрижил за всичко. И така, всички негови обещания за книгата са изпълнени. Единственото нещо, което остана, е моето танцуващо служение. Той ме обучаваше за това служение. Това е свят танц от 3 години, който танцувам в църква от 2 години. Сега повече от 3,5 години аз чакам. Да чакаш е най-трудното от служенето на Господа. Трябваше да чакам 7 години преди да публикува книгата. Понякога дори си мислих дали някога ще се публикува тази книга, но както виждате, той изпълни обещанието си. Краят на посещенията дойде, след като приключих ръкописа на книгата. Той ме отведе на земния бряг. Прикарахме там няколко часа. Каза ми, че ще ме води тук всеки понеделник. Датата беше 27 май 1996 и от тогава той никога не пропуска. Води ме там всеки понеделник с моето преобразено тяло. Събуждаме няколко минути след 12 часа, всеки понеделник сутрин. Разтърства моето тяло за 30 минути, точно 30, никога по-малко или повече. С изявеното му присъствие, с неговото и моето духовно тяло отиваме на брега. Когато отидем там, той говори повече, аз слушам, разбира се. След това пея, танцувам в моето духовно тяло. Това е най-хубавото време в живота ми за сега. Според писанията, причината, поради която Исус умря на кръста, е в Йоан 3,16. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но за да има вечен живот. Затова, според Римляни 10:9, ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ и повярваш в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Толкова много хора казват, кой го е грижа след като умра? Ха-ха-ха-ха. Тогава им казвам, по-добре се погрижи за себе си преди да умреш. Така им свидетелствам. Ако умреш, отиваш само на 2 места. Или на небето, или в ада. Те казват, кой го е грижа след като умра? Говорят така, сякаш нищо не знаят, какво ще стане след смъртта. Казвам им, по-добре се погрижи за себе си преди да умрете. Защо? Защото когато умрете, умира вашето тяло. Вашата душа и вашия дух никога не умират. Точно за това можете да си спомните болката, щастието, радостта, всичко, точно както когато бяхте живи. Но те пак не ми вярват. Дори ми се ядосват. Тогава им казвам, надявам се някой ден да си спомниш какво съм ти казала. Питам ги, знаете ли за Исус? Те отговарят, знам за Бога. Аз им отвръщам. Добре, Исус е Бог. Той е Отец, Той е Святия Дух, Той е всичко. Ако ти не познаваш Исус, а знаеш само за Бог, това не те отвежда на небето. И говоря, но те не желаят да слушат повечето от тези хора. Казвам им,
Добре, вие не желаете да повярвате сега. Надявам се един ден да повярвате. Говоря, без значение какво. Те дори не желаят да приемат пакета за спасение. Знаете ли какво им казвам? Добре, щом не желаете да приемете това пакетче с материали за спасение, добре, но един ден ще разберете, че всички Божии хора ще бъдат грабнати. И тогава ще осъзнаете какво съм ви казала. Но ще ви помоля, каквото и време да дойде, никога не приемайте числото 666. Ако го приемете, ще горите в ада завинаги. Така че моля ви, не приемайте числото 666. Ще запомните ли? Някои от тях отговарят: окей. Казвам това на много хора. Всеки, който никога не се е молил с молитва за спасение преди, моля те да се помолиш сега. Моля ви, повтаряйте след мен: Господи Исусе, аз вярвам, Ти си Сина на Бога и Ти умря за мен. Моля те, ела в сърцето ми и бъди мой Господ и Спасител. Моля те да простиш всичките ми грехове и да ме изчистиш с скъпоценната си кръв. Вземи контрол над всяка област от живота ми. От този момент нататък, Исусе, изпълни ме със Святия си Дух и ми дай възможност да бъда използван за Твоя слава. Искам да Ти служа, да Те обичам, да Ти се покорявам през всички дни на моя живот. Помогни ми да променя животите и на другите. Отче, благодаря Ти, че ме правиш свое дете в святото име на Исус. Амин. Алилуя. Всеки, който се помоли с тази молитва, с мен, моля ви, отидете на църква. Слушайте Божието Слово от пастори. И четете Библията всеки ден. Изучавайте я. Молете се много пъти на ден. И имайте общение с Исус. Благодаря ви. Амин. Халелуя. От името на служение Чуд Томас ви благодаря, че гледахте това свидетелство. В небето е съвсем реално. Исус казва, че Той се връща за Неговата църква по-скоро, отколкото ние си мислим. Така че пригответе се и отдайте на нашия Бог цялата хвала.